Здравейте хора, аз продължавам. Аз в момента ще играя Grand Theft Auto с моя приятел. Така бях паузирал за малко. 07, къде си? Добре. И аз идвам. Пълне съм хатеритка. Не, няма да излизам навънка. Аз излязох навън, само че някак ме цепи. Успях да вляза. Сега нещо съм се... От този лак не мога да играя GTA. Убил да. И мене ще му уби. Аз ще бягам към кустата. Извинете хора, ще върна след като си оправят строежица, но да покаяйте. Ще се върна след малко. И здравейте, оправи се всичко, отиваме на Каршоп. Тук дойдоха нещо. Не, Петко, всички ходят на CJ Hood. Аз няма остана последно, отивам на CJ Hood. Маня, на CJ Hood, тук всичките са трепят, човек. Пълне, идвай бързо да ги трепим. Нещо лаги обаче. И аз трепя тук на CJ Hood. Някакъв нот, какъв се казва и го трепя. Някакъв тук седи, аз няма да си вая дейзера още. Някакъв патка тук. И той иска някакъв със смешен скин си тук. Килнах първия! Килнах една. И това ни. Мелемо, аз те видях бе, 1-7, аз те видях. Аз те видях. Да, аз видях някаква тълби или някакъв тълбите. Аз съм за теб. Айва да си жега. Аз съм за тебе, тъйч. Идвай да ходим. Ти не ме уби! Ти не ме уби! Аз ти се оставих. Някакъв зад мене ли, защото мислех, че ти си ме убил. Аз мислех, че ти ме тели, ще ти се оставих. То бил някакъв зад мене. Ай, ти го цели, аз не се спавам сега, ще го видя. Къде? Някакъв тук цепи отзад. Бе, ти ли си ме цепил, за кого ме убиваш? Пак така. Аз килвам един тук само, че не знам защо. Купих един гадняк тук седи зад мене, скрил се и цепи всичките. Скрил се и ги цепи. Скрил се и на шиф, дали може да му виждат името. Бе, килинг. Аз тук гледам едни качвата нагоре, ще ходя да ги убивам. Бе, го пак така. Убикам, а? Да, убиха, убих един и те ме убиха. Аз тук ще... Какъв то тук не мога го убия даже? Какви? Петко, знаеш какво? Значи веднъж убих един и спечелих Олимпия. Само че я дадох на едно ченге безплатно, защото се разбра, защото ме измами. Някакъв тук има, ще го убия отзаде. От този лак, от клипа направо нищо не мога да... Килнах първия. От този лак аз нищо не мога да направя. Имам пак хубав баланс. 1-7.
така това смятам за това е клип, довиждане.